Изстрел, който рикошира, греда, шанс за Рикардиньо. Вион обаче изпреварва бразилеца и ситуацията приключва с аут. Чудесен шанс за Левски в 16-та минута. Густаво Босато нямаше как да сме един, за която Фаетон ще се опитва през цялото време Сеняк. Стига до топката, остра топка към Карага. Удар с ЦСКА! 1-0 за червените. Трети скандинавец се разписва срещу Левски през този сезон, след като в първия матч го направи Джонатан Линдсет, във втория Тобиас Хайнц, сега и Лаус Каршем. Включване от Сени Сеняк. Топката попада в Лаус Каршем. Норвежец търси Линдсет. Линдсет стреля, прехвърлящ удар от Линдсет, спасяване на Андреев. 27 минута от гола насам. Гледам Карясло. Добър извеждащ пас за Лаус Каршем. Норвежецът повежда топката, спира с Каршем, срещу него е Цунами. Линдсет! 2-0 за ЦСКА! Скандинавски разстрел за Левски през този сезон. Четвърти гол от норвежец във вратата на сините. И за втори път Джонатан Линдсет се разписва 9 попадение за Линдсет в F5 лига, с което той става топ-реализатор от който и да е от двата отбора. И се приближава до двуцифрен брой гол в защитата на червените. Опасно върна топка Марселино. Карясо на празна врата е към убиеца. Карясо! 3-0 за ЦСКА. За 45 минути армейците удрят 3 пъти. А Левски отново не беше прецизен в защита. Левски отново дава шанс на ЦСКА да се разпише. Да, не че армейците не си извоюваха попадението, но отново имаше дозата, в която Левски помага за този гол. Аплодисменти за Сени Сеняк за спринта, който той направи, и от момента, в който блокира удара, Сени Сеняк се впусна в този едно по време камъни пък срещу Левски, но сините с още една атака. Джевател Джемили, спасяване на Босато. Сеняк скача срещу Мари Петков. Двамата удари по главите си. Кабаков трябва да спре играта. Само че не го прави. Което не е лесно за един млад футболист. Добра атака от Левски. Подаване за Евертон Бала. Спира топката Евертон Бала. Възможност за изчистване пред голнията на Бранд де Нойер. Нидерландец, който току-що влезе в игра с великолепна реакция. Още един шанс за Левски. Възможност за гол. Густаво Босато отново спасява. Цунами. Добра подаване. Възможност за Левски. Сините връщат един гол. Брилянтна топка от Вендерсон. Цунами за Семи Фадиган. Французина отново бележи важен гол. И да, не толкова красив срещу Айнтрахт Франкфурт. И да, не чак толкова ценен, за да бъде победен, както срещу Хебър. Чисто отнема Патрик Габриел Галчев от Фаетон. Добър шанс за Левски. Галчев. Удар, който е спасен от Густаво Босато. Това ли беше последният шанс за Левски да мисли за равенството?